Липсва ми нещо в припева, не човек. Искам да вкараш парчето ми рок. Рок? Рок. Ама рок. Истински рок. Даре бе, тури една китара и да ми ряса. Това китара бе, аз не съм фокусник. Китара. Ние не можем да си позволим точно сега да те уволнят. Ми Кралската академия, ми Лондон. Как ще издържаме Лизи в Лондон? Искам да се съберете и да свирите на юбилейме на морето. Говоря за теб и за Жигули. Имаш 2 седмици да ги събереш. Може да са умрели? Може. Жигули се разпадна заради нашия фронтмен. Той съсипа групата. Екскюзе ма! Да го духа! Ти научи хората на кричеци! Шибам чокар! Хайде, омъжи се за мен. Ти си най-добрият пианист, когато познавам. Минаха 30 години. Аз продавах барабаните. Събираме се след 30 години. Жалко. Ме сме толкова зле, че... Ма това не са моите чинели се. Цяло се обул чужди гащи. Грозна! Тя защо е тук? Тя защо е тук? Стана гам. Спри да свириш тия солчики! Защо ми казваш как да свири? Сега смърди ме на мугъл. Аз тръгвам да знае. Стига! Че ако искаше да стане легенда, трябваше да умре на 27. Помниш ли, че сбъркахме? Мечтаете за нещо, което никога не да се върне. Нещо май се случи. Махни случай. Използваш чупи. Знаеш ли защо не успях да спаси Жигули? Жигули може да бъде спасена само с разпадане. Жигули в целия си блясък. Здравейте, фенове! Не, вие българите само мрънката бе. Тя не може да пее. Тя вие! Когато си тръгнах от тебе, ти ме предаде. Ти ме предаде? Не, ти ме предаде. Ти ме предаде, нагъл си такъв. Група Жигули ви поздравява! Ти защо не си в дебелариум? Защото дойдох да се наям слънце. Ако избягаш още веднъж, няма да видиш нито мен, нито децата.